За оставане в шоуто ще изпълнят Симона Пейчева и Крум. Крум и Симона ще танцуват за вас мръсни танци. Funny thing is when I look into your eyes, I said something so sincere in your disguise. You whisper secrets I hear only in my dreams. Then I wake up to your daddy's smoke screen. I wait patiently while you play your game. Cause in the end I'll be the winner all the same. You'll see clearly when the song comes to a stop. I'll be the one blowing kisses from the top. So baby, танци! Почти като професионалисти изглеждаха кой какво може, кой свири на флейта, кой се упражнява с това, което му е работа и това, което не му е работа, ще разберем, може би сега, от журито на VIP Dance. Госпожо Робева, казахте, че е зле, ако някой тръгне с претенцията, че е най-добър и че някакси не го разбират. Как тръгнаха тази вечер, Симона и Крум? Мисля, че доста са се упражнявали в свиренето на флейта или на нещо друго, защото танцът беше доста вял. Както искате го приемайте. Когато играят... Ми приемаме го, както казвам... го казвате. Защото чувам възклицание отзад. Могат много по-добре и аз мисля, че хората трябва да ги оставят, за да покажат това, което могат. А тази вечер не го показаха според вас. Аз казвам, че могат много повече и ако останат, ще покажат, че могат много повече. Какво показаха и... Ако не се занимават с флейти. Да, ами не знам, той предполагам си оставил флейтите вкъщи. Няма как, аз още уча. Вие ме препоръчвате да напусна бившото си образование. Той си учи човека за флейтист. Две флейти под една мишница не се носят сега. Едното е 3 месеца, другото е за цял живот. Галена? Ами, според моите разбирания, аз това, което видях, освен, че много ме хареса, защото все пак вие сте хора, които никога не сте танцували до сега, искам да ви кажа... Това е моето мнение. Искам да ти благодаря и честит рожден ден. Да, много ми е легко и думи да си живи здраве. Така, това, което обаче наистина искам да ви кажа на целия ваш отбор, защото виждам така, че малко напрежението при вас е доста усилено. Това може би е спортна злоба. Това както и да се нарича, искам да ви кажа, че вие няма от какво да се притеснявате или толкова много да се страхувате, че отивате на елиминация, защото поне до сега зрителският вод е показал, че най-добрите остават в това състезание, независимо дали са на елиминация или не. Да, бе, така, да, изгониха се... Сашка Васева. Окей. Така че не се страхувайте, танцувайте се добре и дори да сте на елиминация, ще продължите, защото България вижда. Орлине? С Ивайло, ако получим така по една малка целувка от Симона, въобще няма да се разсърдим, но искам да кажа, че беше секси. Нямаш рожден ден днес. Нямам, аз мисля. Аз мисля, че беше секси. Ти, доколко се спомням, в визитката беше казал, че се притесняваш да така танцуваш мръсни танци, така ли беше? Да. Но в твоята свенливост по някакъв начин виждам много повече секс, отколкото ако се разпиштолиш, така че беше много хубаво. Ако се разгоня. Беше много хубаво. Радвам се, че сте доволни. Аз мога да ви обещая от следващия отбор Боби Турбото да ви цулне
Ако държите, много. Да, естествено, че държим, да ни целуне как. Ако може даже с език, благодаря и много. Отидете в зоната за получаване на оценки. Оценките днес ги дават зрителите. Уважаеми зрители, предстоят танците на отбора на Мария и Боби. Както вече видяхте, между двата отбора прехвърчат искри. Другата гледна точка ще я чуем след малко. А сега е време да подкрепите Симона и Крум. Ако смятате, че те не трябва да се разделят с VIP Dance, гласувайте за тях на 17413 за мобилните оператори и на 0900 55 413 за фиксирани абонати. Искам да започна нашия разговор с Симона. Здравей от мен. Наистина ли вярваш, че вината за вашето идване на елиминации не се крие в танците, които играете, а се дължи на нещо друго? На изказването на Боби, на некоректност от страна на журито и така нататък. Значи, според мен това е съвкупност от всичко. Значи, когато допускаме грешки, ние даваме повод за по-ниски оценки, но и това, което предизвика Боби, според мен е много допринесе. Наистина ли смяташ, но... че изказване като това на Боби може да накара наистина светила, като госпожа Робева, като Галена, не, да променят... Не, в такъв смисъл, не. Просто цялата тази случка се случи, може би, преди две седмици. И ние тогава, аз лично, веднага още, докато течеше предаването, дойдоха да ме питат дали по някакъв начин мога да реагирам на неговото изказване. И аз казах, че не може нито да ме претесни, нито да ме опаши по някакъв начин, но с течение на времето от тези две седмици това още продължава. И мисля, че когато го каза, трябваше просто да спре до там, а не да продължаваме и да стигаме до тук. Смяташ, че умишлено го е направил, че е постъпил неспортсменски, за да занижи вашите оценки? Ама аз защо съм в това предаване? Защото съм Симона Пейчева и съм гимнастичка. Значи аз ако не съм, няма да съм тук. Значи той по този начин не може да казва, че аз... Ама не е така, защото той е Крум и не е гимнастичка. Или поне аз не знам не, за това. Не съм. Защо го изтъква? Всеки знае, че аз съм гимнастичка и че примерно имам много повече възможности от неговите. Той намира... Но аз не съм танцорка. Намира взаимовръзката заради гимнастичката и треньорката по гимнастика в журито и добри оценки. Може би заради някаква предина, която ти като гимнастичка вероятно би имала като способности. Пластика, поддръжки. Той каза гимнастическа мафия, но единственото име, което намеси, беше моето. В неговото изказване. Ти конкретно смяташ ли, че вашия отбор е по-добър от отбора на Боби и Мария? Зависи как се изпълним танца. Значи един танц може да бъде изпълнен по два начина. Да бъде изпълнен много прост танц и да изглежда много добре и много сложен танц и много зле. Това, това зависи от начина на подготовката. Тоест, ако те си изпълнят безгрешно танца и вие си изпълните безгрешно танца, ваше би трябвало да бъде... Не, обаче, не съм казала обаче, вашите са по-сложни, така ли да разбираме? По презумпция, че ви изпълнявате по-сложни. Ами за това, което съм гледала от техните танци, аз мисля, че до някаква степен нашите танци са по-сложни. Но моето мнение не е мнение на всички останали хора. Мисля, че всеки има своето виждане по въпроса. Така е, по споделяш ли мнението на Симона и какви са претенциите пък твоите към олимпийския отбор на Данчо и Терезо? И общо след към това, че всеки изпъква с това, което може да прави, пък ти още не си засвирил на флейта, наистина. Ами да, то само това остана. Обещавам, че засвира на флейта, само ни оставете още малко, ще я докарам. С което надявам се не губим детската аудитория. Говорим за музикалната страна. Да. Претенции. Думата претенции е глупава. Нямам претенции, нищо не делим. Тук всички отзад зад колиста сме приятели, сега докато танцуваме само. Отправихте критики, сериозни критики отправихте. Не, не, не. Ти специално. Виж, абе, кажи дали заслужаваха два максимални резултата миналата седмица? Не, максимални не в никакъв случай. Аз говорих общо за сравнението между отборите. Те, които ги получиха. Данчо и Тереза, заслужаваха ли наистина два максимални? Да, защо не? Готино изпълнен танц. Мене ми харесват, всички са приятели, готини. Отзад, защото не се караме, няма никакъв проблем. За мен лично това шоу е страхотно. Надявам се, колкото може да се задържим всеки един от нас, да си правиме купона и всеки докато изкара. Ти сега не знаеш какво направи. Ти каза А, а не каза Б. Да, верно, само А казах. Трябва всякаква критика към Данчо и Тереза, сега вече като че ли свято... Не, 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 какво значи критики, бе, човек? Ние сме си приятели отзад. Смисъл, ти ако ни изкараш тук, ние не може да се критикуваме. Абсолютно смисъл, ние сме приятели, разбираш? Можете, когато сте по-отделно и ви снима камерата, сега тук през хората не може. Ние сме се критикували. Абсурд е това. Значи, ние сме гледали някакво фалшиво видео. Не, не, не. Да посрещам за аплодисменти. Това са критики към танците, а не към хората. Благодаря ти, да посрещам. Танците само не мога да разбера кой ги танцува. Не ги ли танцуват хора? Нищо. Да посрещам Тити Папазов. Добър вечер. Добър вечер.
Работи, работи.